И така, уважаеми гости, както казахме още от самото начало, очаква ни наистина една незабравима вечер. Нали така, Ренко? Всичко без аварийна. Само купони и шоу, и парти, и най-вече любов. Очаквайте тази вечер. Уважаеми гости, едни бърни аплодисменти първо искам за най-добрия оркестър на Европа, за Мегагруп! Аплодисменти за Мегагруп и за Ибро Манай! И така, последни подготовки и след това ще поканя официално нашия виновник и неговото прекрасно семейство. И така, уважаеми гости, искаме ни бурни аплодисменти сега за малкия виновник и за тези прекрасни родители. 20 години чаках аз това. Сватбата на Украйна! Господ ми даде златна жена, я е моя
дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Господ ви даде с оркестъра. Тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Ти си имаш мечта за всяка жена, привен си за всички хора, най-добър баща. Ти си имаш мечта за всяка жена, привен си за всички хора. Così figa la vena, mi buca sei nino. Mi rovi, che gli asma paglioni, spessi gasmi rigioni. O pare soi, così figa la vena. Solo! Idiga! Dopo speciale pozdro, dopo speciale pozdro sega, za bastata na krasi, za djadoto, Hajde, Ivica, mašina, da! Още 20 точки за Ивромана! Много специално за най-добрия дядо, дядо. Видите де, патроне де, не ставе де, тарикаде де, тарикаде де. Дежицо! Vini dede, sučuka bete, vini dede,
нас сега, уважаеми гости, искам да оставим думата на Ибр Манай. Окей, така, сега искам само да кажа нещо, че тук в дясно на мен има една маса, заредена с сладко, така че който иска, може да заповяда и да се вземе каквото пожелае. А сега Ибро. Имам за душа я, моя душа, ей, шундал да дая, шундал да даде. Кайман за душа я, моя душа, шундал да дая. Краси, ако може да заповеднаш тук при нас, защото има едно момче, който бърза и иска да даде самия подарък. Еве, не да остана.
Şenol ve Sevcan'dan bu aile için ne kadar aga? 200 euro 200 euro aplodismenti neka da budu živi i zdravi kendini sevi pomog euro euro ja sam osi ja sam ja sam roki la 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 attenzione il giù da mano musi per noi promono Ya sono chi, ya sono chi. E per noi bramano i dighi nevi. Amore parli se non chi se ne dove sa so. Sape famiglio so. Avi lungati pari Albania. Me parli se non chi se. Raga da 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 raga da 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 bravo lo vo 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 Thank you.
Hey!
Браво! Всички приятели накрая се са в туалетната. И за всички гости бъдете поздравени, абсолютно всички. Една хубава градска песен, много специално за всички вас. Ondan sonra devam.
разлука, а знаш да не могу без тебе, све ти знаш, а оставляш моя грешнице, лажна светице, любов ничия, ко сам био я, ста за коју си кратко шетала, любов ничия, лепо жено зна, никада која и си среће нема. Okay.
nu A kana si om čoro Sazla i ne lamovi Ne džakere oči A kak ti ja Moči vdi pe ne jake mo Mo sasti pe Pano i tano Mo puri pe Koji kake mo Koji kavi ke mo Kađalo ko bi Айде мега груп. Темераме, темерав си ен бутлаче. Мега груп бутлаче. Темераме, темераме, темераме. Temeram, temeram, tudo é muito mal. Atenção, né?
Oh,
Λίγο παρόν, φορένε το παγκνότα Old Bambi, λόγο σπετσιάνο Ζανάζει πριάτελοι Ζανάζει πριάτελοι Old Bambi Group, σε το βάπρε γράσω σε μίσο Чета се като жури да знаете. Това е журито на Шумен. Шуменското жури. Гласът на Шумен. Хайде. И така много специални поздрави от Буси. За шефа на черното тото.
Anatolo Bulgaria. İsmet gelsin buraya İsmet İsmet Ki kırdı bıçınları çatan Ağa kırdı fıçınları basan Ki kırdı fıçınları çatan Ağa İdiga Özellikle kimden? Otmal Kenan Çok Zosici Gosti İzzat Dün Sahibiye Torkin Oldu Go! Go! Много специален поздрав за Рокито. Роки, нерде си се ме. А весен кай ме ви точно в акшам. Точно тази вечер те нямаме, Роки. И така, со. Уважаеми гости, на мене ми е вече неудобно, защото още от самото начало Роки дава само по 50! Шоу! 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 Да, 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 да! Поздрав от Роки за неговите приятели много специално и за техните прекрасни семейства. Айде мега груп! Арар! Арар! За самето оригинално! За Мартин и за Явор много специален поздрав! Айде и за шефера черното тото! Специален поздрав за най-добрия, за Явор и за Сашо по желание 20 тона. Хайде, за машината! За Никле, Турханда, Рокичи! Аха! Аха! Специално! Шубе! Витуша! Хе-хе-хе! Айде, лицо! Музиката
çalo. Kalite, kalite. Marka, marka. Kalite, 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 kalite. Marka, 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 marka. Çek tulumbayı. Çek, çek, çek. Yap istediğini. Yap, yap, yap. Çek tulumbayı. Çek, çek, çek. Yap istediğini. Yap, yap, yap. İşte para çok.
Огни! Огняне, молете се! Заповядай! Заповядай на мястото си! Обади се един за Огнян Илиев! За един много млад, проспериращ композитор, музикален човек, басист и мезомузикален педагог най-вече! Хайде с нас, храма! Хайде с нас! В самото начало имаме много изненади тази вечер. Една от тях е Ибро Манай. Сега искаме малко да се насладим на този меден, хубав, красив глас Ибро Манай. Шукар Манош, ме макеравал шукар неща. Така че, аплодисменти за Ибро Манай. Ах, прете,
Samo ve praleske. Sai pralenge ve praleske extra. O sosi. Leto sa so. Oh,
να μπει προλαζούζει. Τι ρο πραλό ρόκι, ε τι ρο πραλό ρόκι, να ναι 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 ναι. Λε τούτ βουτ μαγκέ, Ρεγα τα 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 τα, ρεγα τα τα. Εδώ η βράδα σου καλύτερο να κανά. Άντε! Thank you.
Ia sa sosi, ia sa vrala, ia sa sosi. Atenție!
prvo. И така, уважаеми гости, сега фонче, момчета. И така, уважаеми гости, ето че настъпи един от най-важните и най-красивите моменти на това прекрасно сватбено мероприятие. А именно това е разрязването на тортата. Може ли едни бурни аплодисменти за най-красивата торта и за техните творци? Аплодисменти, уважаеми гости! Шумен, Витоша номер едно, както винаги най-активните, най-оборотните. И така, уважаеми гости, от името на Мегагруп искаме да пожелаем на малкия виновник и на техните прекрасни родители много щастие, много любов, много космет и много берегет в тяхното семейство. Бъдете живи и здрави и ви благодариме, че избрахте точно нас, Мегагруп, най-добрите, най-скъпо платени оркестър, за да ви направим най-якото и грандиозно парти. От името на нашия прекрасен домакин, първо аз лично искам да благодаря на всички негови гости, които са го уважили в период от една година. Бяхме в много близък контакт с него и мислихме как ще бъде, как ще процедира цялата сватба. И вярвайте, че той искаше наистина всичко да е най-хубаво и най-доброто за вас. Това искаше нашия прекрасен домакин. Аплодисменти за него, за Краси! Еша! Ами, бе, почапки, сме Диречук и Билионо. И така, нека чакаме пушека, че без пушека нещо може да не работи. Краси сен, джана на съхва. Ти изобщо не искам да се притесняваш. Ти си направил твой ангажимент. Ти се постарал на максимално, за да сме добре и ние, и твоите гости. Така че остави вече под течението нещата, братле. Може ли няма подисени за това прекрасно семейство, уважаеми гости? Йо! Аплодисменти, уважаеми гости, за най-доброто семейство и за малкия виновник специално. От целия екип на Мегагруп искаме да пожелаем на това прекрасно семейство много здраве, много щастие, много късмет, много любов, много берекет. Марти Шаламанов, най-добрия за всички времена. Най-добрия ръководител, най-добрия шеф. Най-добрия. Яша. Аллахым size sağlık, salamlık, mutluluk versin inşallah. Hep mutlu olasınız. Сега бащата захранва малкия виновник. Своето прекрасно дете и жената на нейния живот специално. Хе-хе, Яша! И сега
най-щастливата майка ще захрани главата на семейството. Аплодисменти за Краси! Мега груп! Мега груп! Ани Гюзел Миройнова, Сърген Лисин, Ежели Глебук, Гюзел Айле Мизичи. Всички гости, които са ги уважили, видим ми Софилен, Херке Своил, Сонара Лайойна Мая. Всичките, всичките! Йоу! Йоу! Шуменска! За! Айде я за Шуменска девятка, момчета! От Руслан за неговия племенник специално Яша! Айде, Яша! Oh!
слушаме оригинално Кабадан, Кабадан. Айде, Кабадан, хе-хе. Бомба! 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 Хе-хе-хе. Компания, айде Мегалар!
За най-добрия басист, басист като кларетист, за Огнян Илиев! Йоу! Йоу! Шоу! Много специален поздрав за камерата, камерата, много специален поздрав за един мой голям приятел от детството, за Илко Василев. Очаквайте много скоро изненади от него и от Мегагруп за всички гости. Айде, Яшенко! Ете, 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 йо! Всички гости, оригинално, айде, имемо! Cut down!
yo. Ladies and gentlemen. Samo za Novi Pazar. Još je mega grup. Телефон за контакти. Най-добрият оркестър. Мега груп. Шоу, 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 шоу. И я шо мега. Обарита на навата, лавата, лавата, лавата.
Birazdan sonra. Evet şimdi İdigan Ulucan Migosti. Umbaljamo svički gosti da se senetko ove sada. I sus vašite burni apodismenti iskom da pokanjam mojo brat, mojo prijatel od detstvo. Apodismenti za najaktualno to ime v Evropa v momenta. Apodismenti za Ilko Vasiljev. Može li apodismenti Ulucan Migosti? Alkış. Благодаря за мините дуи на моя колега Доан. Много скоро ме очаква един дует заедно с него. Щастлив съм да присъствам тази вечер на това събитие, защото той е един много близък човек. Рокито. И така с първия музикален поздрав искам да поздравя него и неговата съпруга. Роки! Специално е първият музикален поздрав. Не питай дали обичам те, гушни ме сънце мое. Не питай как се чувствам с те, щастлив съм за то мое. Не питай дали съм само твой, сърцето ми е твое. За теб душата си ще дам. Айде, дами канят, дами канят! От първата целувка изпълни ме с любов. Не знам какво бих правил без тебе в този живот. Доведи съдбата да я черпя тук, че ти при мен си не при друг. Без тебе бих умрял от студ. Не питай дали обичам те, гушни ме сънце мое. Не питай как се чувствам с те, щастлив съм за то мое. Не питай дали съм само всички танцуващи. Ще те пазя вечно,
като диамант, съкровище в ръцете си, човек не винаги държи. Не питай дали обичам те, дошли ме слънце мое. Не питай как се чувствам с те, щастлив съм за то мое. Не питай дали съм само твой. Догари. TikTok, Facebook, Instagram, на всичките платформи звездата съм голяма. TikTok, Facebook, Instagram, всички ми се кефят, като мене няма. Айде. Марка съм го няма, като мене още втори няма. Аз убивам всичките в лайфа и милиони пак сега ме лайфват. Стили каса, марка съм го няма. Като мене още втори няма. TikTok, Facebook, Instagram, на всичките платформи звездата съм голяма. TikTok, Facebook, Instagram, всички ми се кефят, като мене няма. Всички много, много ми завижда, не ми дреме, пак в мен ще вижда, как живота силно си живея, от зависта си пак ще полудея. Всички много, много ми завижда, не ми дреме, пак в мен ще вижда. TikTok, Facebook, Instagram, на всичките платформи звездата съм голяма. TikTok, Facebook, Instagram, всички ми се кефят, като мене няма. TikTok им каза, идвам да покажа кой е най-добрия и да ви размажа. Много дълго време липсвах от играта, ето че се връщам, почвам пак стрелбата. Радиатори. Ме, Милко. Айде! Всички горе! Животът си живейте, за нищо не мислете,
криеме. Хайде горе, всички горе, ръцете да се дигне, микрофона да започне. Яко парти да направим, без проблемите назад да ги оставим. Хайде горе, всички горе, ръцете да се дигне, микрофона да започне. Яко парти да направим, без проблемите назад да ги оставим. Хайде саре кабия, бистра самаре, онай баре проблемия. Хайде горе, всички горе, ръцете да се дигне, микрофона да започне. Яко парти да направим, без проблемите назад да ги оставим. Хайде горе, всички горе, ръцете да се дигне, микрофона да започне. Яко парти да направим, без проблемите назад да ги оставим. Мисля, че дойде времето за даряването. Достатъчно.